Нейният брат ми се оплака. Тя се обадила на брат и на внучките. Че брат е бил саха и също била. И брат се чуди какво да прави. Аз живеех тук 2-3 години без жена ми. Ако не беше тя, за извинение, теха ми гърнат тестите и простата като черешово да топче. Трудно ми е да осмисля всичко, което чух. Искате да кажете, че съседката ви, Светла, ви е облегчавала сексуално? Не сексуално, бе. Тя идваше понеделник и четвъртък като по графи, дойде за млеко, за 2 литра млеко. От вашето мляко ли взима или от млякото на кравите? Не бе, аз вземе шишенце 2 литра и дойде при мен и знае каква е тарифата при мен. Давай така, обаче казахте, ако не беше тя тия 2-3 години, докато съпругата ми беше оперирана, децата не слушат, тестисите и простата теха ли ми гърма така. И аз съм доволен. Как се е грижила за простатата ви? Като почеш шпаклова отдавна се до пъпека, братко, това са ти масажи. Колко си прав, толкова масажистка ли сте? Чули? Нещастно купленце. Ти за мене си... Подхожда ли ви на годините? Мога да бъда внук и на двете страни в конфликта. Такива неща чувам, че и в Кама Сутра не ги пише. Може да чуваш така. И от тогава поне... Но с усмивка си спомняте за този период. Това беше удоволствие за мен, братко. Какво ви свързва с съседката ви Светла? Само нагон? Имало ли е чувства или? Чувства имало ли е? Любов, бе. Вижте, като аз пред вашите, ако да ще целуем кравата, плувата, по-добре на кравата, колкото не да целуем. Може да си го спестите.